Не се плаши. Това са костите на майка ти. Знаеш, че днес дойде войска. Сигурно ще взема деца за еничери. Като бях дете, пак идваха. Ако бяха ме взели. Сега и аз щях да съм еничерен. Ти не можеш да бъдеш еничерен. Никой не се ражда еничерен, сине. Какво вършат с християнските деца, като ги вземат, не знам. От хора ги превръщат в истински зверове. Няма да те дам. Но ако не дай Боже те хванат, искам да запомниш 3 бащини за ръки. И тук, пред костите на майка ти, да се съкълнеш, че ще изпълниш поне едната. Седни. Слушай ме сега. Като те поведат от село, ще минете по Сюлеймановия каменен мост. Първата ми заръка е да се хвалиш бързия. Водата ще те завлече. Може да те удари. Ала може да те изхвърли жив. Запомни ли, сине? Запомних, тате. Втората ми заръка е, ако не успееш да се хвърлиш от моста, там, дето се стеснява пътя, да скочиш в пропаста. Някога, за да се спаси от насилниците, там се е хвърлило едно момиче. Що момиче е могло да го стори, и ти трябва да можеш. Чу ли татковото? Чух, тате. А третата заръка? Ако не успееш да скочиш от моста и да се хвърлиш в пропаста, щом стигнеш билото, спри и се обърни назад. Все едно, че искаш да видиш за последен път Илиндяне. Обърни се така, че гърдите ти да бъдат към каменните кръстове. Аз ще бъда скрит в гробището и ще ти отстреля право в сърцето. Ако ми затрепери ръката, да стоиш и да не мърдаш, докато улуча. Ще можеш ли, сине? Ще мога, тате. Закълни се. Заклевам се. Отче, кажи амин.